Кои са мрежите, които използваш? Фейсбук, екс, X, Twitter. напоследък си, си, играя с LinkedIn, но, но, за мен интернет е детска площадка. Аз не обичам да, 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 стоя на сериозно в тях, защото може да се натровиш. Но на сериозно съм в Reddit, където си чета разни неща. Последно си намерих а, а, група за тигани. За поддръжка на тиганите са от, някъде от ми чугун някъде ми падна чугун и така наречената въглеродна стомана. Те са такива без тефон. Има малко пини за да, да го обработи, за да го ползваш и да стане, да ти се палачинката да не залепне. Да се реставрира, ако си намериш стари, защото те са практически вечни. Много е интересно да фанеш. Някой човек си е намерил някаква разясал нещо с един чук с шкурка и с а, малко труд си е превърнал един учукан тиган, си го е възстановил и, и е много якото, защото в момента материализма в съвременния свят е създаваме нещо проектирано да се чупи след малко и да го забравиш и може да наследиш от баба си тиган. Е, е нещото, което ми се блъска като сюжет, като история и някакси ме успокоява, като ги гледам. Просто гледаш тигани. Гледа, гледам нещо, където не се очаква да имам мнение. Не се очаква да имам анализ. Просто се е, е, наслаждаваш и виждаш, много са полезни и хората, които разбират повече, защото те дават съвети. И там виждаш една. един пример на как трябва да, човечеството да работи, да си помага, с знания и с такива неща. И една група за тигани. В последните седмици ми любимото място в интернет. Защото навсякъде друга да има неща, които ако не те размиват, в повечето случаи те я досват или разочароват, или отчаиват. Как бях попаднал на един пич бългрин, който правеше тестове на браснарски нощчета и правеше видеа, ма с такава любов обясняваше къде, а, как а, прорязва, а, как а, нали, главичката може да се мърда по лицето ти. Главичката да се мърда по лицето ти изрязано. Отделно. Ще ми го извадят и ще кажат, а той е джендър. Видя ли го извадят? Той е джендър. Имаше един пич от Велико Търново, тотално му забравих ник не има в YouTube. Той реставрира Респром, стари телевизори, вефове и заработват. И, нали, супер спокойно е това, което интернет трябва да бъде. Човек създава, възстановява, подарява знание, а не толкова. Хей, айде да те ядосам, за да реагираш и да ми дигнеш Рича, което много често правим. Трябва да е. Хайде да се забавляваме заедно, или хайде да научим нещо заедно, или хайде да, да видим нещо, което вече ни е накарало да реагираме по някакъв начин. Заедно и помислим отново. Ти си един от абсурдните гости, които съм имал а, тук. На... Не вярвам много хора да идват на тази много, маса. Да, хора да обясват се някакви. Но, кажи ми, моля, за твоите хобита, имайки предвид, че следиш. Тигани Фредит, допускам, че и другите ти хобита са малко по-нетрадиционни. Няма много хобита. Нямам време за хобита. Бих се занимавал с дърводелство, но съм с две леви ръце и вероятно ще остана без пръсти, което означава да не мога да пиша. Друг... Единственото, което правя редовно е готвяне. И, и там си експериментирам понякога, плюс самата нужда от готване за семейство, хора ядат, а, имат енергия за следващия ден и така нататък. Тоест, изисква се и да ядем и преди това трябва да се готви. Ти си с жена, с поколение вече. Да, с потомство. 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 Колко е потомството? А, На възраст. 8. 8 месеца. 8. 8... 8 български години. 8 човешки. Но е едно. Потомство. Едно е. За което се знае публично. <сък> Какви неща искаш да възпиташ в своето потомство? И какво успяваш? Любопит, любопитството което децата имат естествено към, към живота, към, към нормите, към, а, към чу, общото човешко познание. Това любопитство не трябва да, да, да секва. Понякога, вероятно, нямам енергия да, да отговарям на неща и, и, и може би съм виновен в това, че не успявам, но смятам, че всеки човек има едно любопитство и, и с времето първо се насищаме от отговорите, до които стигаме. Понякога разбираме, че отговорите не са съвсем задоволителни. Трябва ли на хората да бъде повече и по-голямо, защото иначе искат да коментират в интернет чужди неща вместо да търсят свои. Братя и сестри, сигурно е изключително неприятно да спирам по средата на епизода и да ви напомням да се абонирате за мен и да а, ви възпрепятствам от консумацията на сарказмат, сатирата и иронията на госта ми. Самуил Петканов е бог в тези неща, но въпреки това ми се налага просто да ви напомня, че огромен процент от хората, които ме гледат, все още не са се абонирали. За мен това ще значи много, ако го направите. Приятели, направете го! Цъкнете една камбанка! Това ще гарантира покачването на качеството и количеството на видеята, които качвам. Благодаря! Прав си, това е ключовата съставка да ти се получават нещата в живота. Дори когато чето в началото, преди да започна да каня гости в канала си, чета, нали? Какви трябва да, качества да развиеш в себе си? И наистина, на първо място трябва да ти е любопитно, интересно. На мен, ако не ми бяха любопитни и интересни глупостите, които говориш, със сигурност нямаше да бъде интересно и за зрителите най-обратно да, и сега не е. И сега не е, не би трябвало но... да... Но, но, но ти, си, ти се опита. Ти даде всичко от себе си. Поне 3% да. така някак си надградих, ако мога така да се изразя. Сатира, възпитаваш ли в потомството си? Неизбежно е. е вече, вече е научил, че, че съм прекалено сери... несериозен, което е разочароващо за всичките ми близки. Не, не е много радостно. И го и знам, но, но с това такива карти са им се паднали. Има и погадни родители от мен. Аз дълбоко обаче не разбирам и друго, как въобще човек може да те нападне за нещо. Ти си толкова хлъзгав. Ти си хлъзгав и си личи, че имаш добро сърце. В същото време и си несериозен, и си добронамерен, и просто имаш гениално чувство за хумор. За какво точно човек те е нападал до сега? Възможно е да ме нападне за нещо, което си е противоречало някаква позиция, която съм взела и примерно Много често ме нападат защо се смееш с тези, а сега не направи смешка с другите. Първо, защото такава смешка ми дошла в главата. И, и второ, някой не съм обективен, имам собствени ценности, имам а, свой, свой мироглед. Понякога ми е много лесно да направя някоя смешка и тя е хубава и правя. Понякога си казвам, ай, сега са тия не съм се шегувал, но ми е трудно. Примерно сега как да направя? Години наред съм се шегувал с БСП. Сега, как да се шегува с БСП? Какво да измисля ново, което не е казано до сега и да звучи още по-тъжно вече за тях? Нали, Не можеш да направиш. Примерно, ако някой каже сега, пък защо нямаш с БСП смешка, ми не идва добра. От съжаление, да, Не, не, може би някакво съжаление е на, на, на базисно ниво, но е трудно да, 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 да бъдеш креативен и да, да ти дойдат равно, равни идеи. Можеш ли да пишеш смешки по поръчка? Мога да, да се опитам. Примерно, това не е новина по поръчка. Тя си е поръчкова не е новина има дисклеймер за разлика от българските медии, които са истински. А, и, има така. Аз си пиша дисклеймер, че, че нещо Готин. е поръчено. Примерно а, фирма си търси служители. Това и аз много свежих, развивам, супер, развивам а, такъв тип. А, за, за, винаги е обсъждане с, с клиента. Какво, какво иска да коментирам, комуникираме? Примерно някакъв линк да вложим за нещо, някакво продукт или, или нещо такова. Трябва, трябва ми е около 2-3 дни, за да помисля по темата да предложа една-две идеи, да, да помислим кое е окей. Okay. И до 7 месеца проекта да е осъществен. Не, аз имам много кратка памет и трябва да се осъществи веднага. Да не се протаква да, във време. Да не се протаква, защото ще забравя, ако вие какви бяхте и такова, и трябва да, да чета още 13 имейла преди това. Да, комуникацията трябва да е по имейл. По бил телефона си, забравя. Бил си сценарист? Бил съм. Да, за предавания или? За предаване едно, срещу новините се казваше, беше по БНТ, но, но го правеше как се казваше? No frame в, в, в Нови Хан. Добре. И, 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 и щяхме да правим страхотна сатира за, за, за на българска политика. И почти се получаваше на срещите ни преди, преди предаването, но после се получи много обикновено такова токшоу с елементи на смешки. Имаше, аз пишех по ново време само ни фрагменти между разговорите с гости. И беше весело, не беше много полезно за, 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 потребителите на информация, ако искат да, да получат нещо допълнително към новините. Коя година се случи това? Беше, може би, 2011 до 2013. Беше около две години. Връщам те малко назад във времето, защото разсъждавам как много предавания, хумористични, комедийни в историята на, на нашата кратка демокрация, са ми харесвали страшно много ти дори спомена няколко. Само НЛО да вземеш, да, те бяха да, Те супер. И се чудя, дали това мое страхопочитание към тези телевизионни продукти идва от това, че съм бил малък и наивен и може би безкритичен, или просто ние в момента не можем да създадем готин а телевизионен а, продукт. А сега като се върна в това време, да, има неща, които не са толкова смешни, но има страхотни попадения, които си казваш, то го няма това вече. Uh, също така, сега имаме референции и сме виждали сатири от други свят. Много лесно е да, да, да разгледаш в YouTube няколко примера за комедианти за лейт uh, найт предавания и, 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 и да ги сравниш. Но, примерно, един, ето, Слави, който в началото, като почна, той беше религия. Да. Правяха страхотни неща и с вечерта с актьорите. Да. И по едно време, може би, защото няма конкуренция в този сегмент, станаха мразеливи. Може и да има друга причина, но като няма нужда, да, нямаш с кого да се мериш и не се опитваш, аз съм сигурен, че неновините можеше да са много по-интересни сега, ако не бях аз зациклил да си пиша един сайт. Просто имаше други неща, с които се меря. Ти нямаш практически то няма, конкуренция. Няма конкуренция. Не го казвам, някакви хора се опитват да правят, пък ги игнорирам. А то няма. Не то никой няма. Не не си, не, няма. От, от време не? на време се опитва. От време на време виждаш някакви мемета, които са ня... базова неновина, заглавия на неновина и скажеш и това колко ще ме яд, че не, се, не го бях измислил. Готина смешка. Но като цяло няма, няма нещо редовно, с което ти да се мериш, да се състезаваш. Аз мятам, че в състезателния характер човек става по-добър в това, което прави.